7. Момчета, правилата също. Кой от вас къде е първи? Ти искаш къде е първи? Който извикахме първи на сцената да избере Изи и Тора. Изи и Тора. Тора! Кой е първи? Ти си първи. Правилата същите, успех, момчета. Чек! Ти си бачиш матката, ще ти отворя будката с уста. Ще ти нарежа салам и ще те оставя пред вас да ядеш катран. Майка ти ще бачи в устата, ти си просто будка, брат. И не разбираш от това как да правиш рач. Ти си малка неща стига, ще те свина. Отворя ти ще се изтрайфа и ще ти направи хиремина. Ти си глупак, не ставаш за рап. Изяз на фристайл батъл рап. Май се гледам ейнстайл. Не ставаш на фристайл. Ебак ти жената. Къде е майка ти да ти пляска? Бате, така ще те е бой, че след този батъл ще почеш да ти кажеш през гласа. Искам те хит край, той ще си учи лапта след 3 пай. Край си ти се върши през такива гласки, ти причина, не искаш да бъдеш той. Как се казваш курва, знам, че обичаш да правиш битро. Тук ще бъдеш битро. Не дай да ми се правиш, бро. Как ти тъпя, тук знам, че лъскаш, брат. И си тъпо пак мясаш носота, че да си отдел така. Бегай без право пак, ще те стрелям ся. Еба ти глупа, какво се дървиш, брат, виждам, че треперят ти краката. Ако може да намалим ниските на микрофона, с който участвате в ситата, или да намалим малко микрофона, понеже е много тежко, надявам се сте съгласни с мен. Или да обереме ниските, или да намалиме мъничко микрофона. Който си мисли, че Данкича печели да извика сега. Имаш добри приятели, брат. Който си мисли, че психопата печели да извика сега. Моят глас ще е за психопата, пънчове, деливари, присъствие, всеки един критерий, по който той може да спечели, беше покрит. Ти се представи много добре. Това, което представи Данкича, беше енергията, която ви е нужна, за да направите батъл. Миналият батъл беше като лека загрявка, трябваше малко да загряваме както публиката, така и участниците. Според мен, този батъл беше едно показно на това как трябва да продължат напред. Ти се представи много готино, в случая той се представи малко по-готино, но сега има шанс да се върнеш. Ти беше първи, сега той е първи, ти има шанс за отговор след това. Батъл може да приключи този рунд или да го спечелиш ти след още два. Всички са окей с това, нали? Супер! Психопат! Ти започваш този рунд сега, микрофонче. Батъл продължава и сега ни за двете МС-та, Варна! Ще те вървам за писата, когато чукам те назад. Постава Данкич, ще те изям жив. Лапаш ли го днеска, микрофона държиш от кура на баща ти по време на френска. Имаш визия гейска, мисля да те плескаме днеска. Ще те секна, кура ти е по-мек и от диалекта. Вече насекна на батъл с мене, мисля да те секна. Ще те чука мойски, първия рапър, дето е с нула бройки. Ще те чукам прав, първия рапър, дето е с нула луби. Бодикаунт, ще те чукам с лубрикант. Окей, Данкича. Ебати
звяра трябва да му затворя устата, защото брате не ставаш. Разкарай се от моята земя, аз тук съм крал, ти си не спал. Ще ти взема жената, ще ти е водата, ще ти покажа играта и ще се прибираш на стран, брата. Каквото ще настава, трябва да побеждава, не заграва, обещавам да те размажа, рапът не ти се получава. Но все пак заслужаваш да излезеш срещу мен. Братле, аз съм супермен, а ти си мега зле. Каквото ще да става, няма пречка. Добре, че стигната да те спонсорира. Всеки, който мисли, че Данкича печели, да извика сега. Всеки, който мисли, че психопата печели, да извика сега. Аз също съм на вашето мнение, за да не бъде на останалите мисите, понеже почнахме с леко закъснение. Няма да се обяснявам твърде много. Респект за Данкича, невероятно представяне. Честито на психопата, който печели това батъл, продължаваме да бъдем.